Вие сте мюсюлманин кандидат-президент. Какво ви накара да предприемете това предизвикателство? Това предизвикателство ме накара да предприема мизерията не само на мюсюлманите в България, а на българските граждани. Няма значение дали съм мюсюлманин или съм християнин. България на всички, България на българските граждани, България на цялото българско общество. Няма значение цигани, роми, българи, християни, каквито и да сме. Ние сме българи. Ние трябва да бъдем, да се бориме за България, а не да унищожаваме България. България е нашата родина и ще продължава да бъде нашата родина. Тези, които искат да накарат България да бъде на други държави, примерно Америка, Израел, няма да стане. Ще воюваме. Както едно време са воювали нашите царе, нашите предци и нашите деди, и ние ще воюваме и ще се бориме за тази България. Тази свята България е на българските граждани. Още един път го повтарям на всичките политици, които нищо не става вече от тях. Те са пародия и цирк. Гледаме представяне по европейските, последните неща там с Ирина Бокова и с другата, която щеше да стане от Източна Европа кандидат, щеше да бъде кандидата от Източна Европа, жена, обаче нищо не стана, стана Готиерес. Така че Бойко Борисов да престане с неговите реклами и да знае, че и той да се изправи срещу мен, ще го победа. Разкажете малко повече за символиката на числото 20 и на числото 9. Аз съм роден в септември месец. По принцип, аз вярвам в Всевишния. Числа не ме интересуват. Вярвам в Всевишния, вярвам и в народа. Вярвам в българските граждани, защото аз съм българин. Няма значение, че съм от мюсюлмански произход. Това няма никакво значение. Българите трябва да се обединим. В Лондон стана ли мюсюлманин кмет на Лондон? Стана. Защо да не стане в България кмет на Лондон? Защо да не стане в България мюсюлманин президент? Този президент, който в момента вие сама виждате какво става, каква подигравка с институциите по целия свят заради една поставена личност. Президента не да го поставиш да бъде президент и да се командва от някакви смешници там, които му казват това ще направиш, това ще направиш. Ако аз стана президент в България, няма да допусна един закон да бъде приет в мафиотски стил. Всичко ще направя ревизия на цялото статукво, което унищожиха България. България е унищожена в момента и, за съжаление, българските граждани мизеруват, умират от глад и как може един пенсионер да се изхранва с 160 лева пенсия? Ток, вода, айде стига бе! Стига с тия простоти. България не сме ловени на Витоша с капан. Ние навадим доматите с бомби. То така не стават нещата. Ние трябва да се... Има зад мен, аз лично го заявявам, зад мен вече има над 300 000 души във Фейсбук. 300 000 души. Имам над 40 Фейсбука, има над 300 000 души. Обиколил съм вече 10 града и 20 села. Хората се радват, страшно много ми се радват. Аз ви казвам просто, че ще има страшни изненади на тези избори и всички тези циркаджи, които са кандидатирали за... Ще говорим на балотажа, ще говорим. Няма да коментираме сега повече. На балотажа ще коментираме нещата и ще видим за какво става въпрос. Но просто тълпата, която ме харесва, е голяма.